искаш да стигнеш до масата. Определено. И аз се разтягам. Определено искаш да стигнеш до масата. Радостта ми друг не чинеш. Салфетката не тя се пусне на земята. Махня. Може да видиш къде е лъжицата от двойцата. Аха. Опа. Събориш нещо ти, ме. Той дядо малко ти каза. Дърпай! Дърпай! Дърпай ли, после ще се събереш си. Гледай. Точно се мъчиш да хванеш. Аз си задоволна. Тръгна покривката. На майка ти няма ли такава покривка? Тя въобще няма покривка на мата. Ей! Купрек чашата, бе. Доволна. Щастлива. Обикновено такива древни неща, нали, няма такъв огромен ефект. Нали. Дръпнем покривката, движи с всичко. Не знам дали го разбира, ама... Ама е интересно. Рязко сега. Това път